Мотосъборът е организиран от мотоклуб Осоговски ездачи и ще се проведе в местността Памука в Осоговската планина за 18-та поредна година. Това ще стане от 11 до 13 август. На миналогодишният събор мотористите са наброявали над 1000 човека, а и тази година се очакват гости, освен от различни градове на България, също и от чужбина. Тази година очаквам доста приятели, които от миналата година беха някъде към 10 човека, сега се надяваме се повече да дойдат, защото им харесва тук и местността, и долу летището е хубаво, има къде да карат, ни им пречиме, забавляват се хората и се надяваме да дойдат повече. А откъде очаквате гости? Значи гости очакваме изобщо от цяла България и се надяваме Македония, Гърция да дойдат, защото ние сме ходили на там, Сърбия доста очакваме така да дойдат хора и общо взето от тези страни. Програмата и атракциите в мотосъбора са изцяло променени. От чужбина повечето са интересни игри. Значи, че има метане на балони по хора, че има яйца, пренасене на яйца, че има така доста интересни игри. Дърпането на въжеще с навлекач, няма да е както едно време между кубове, че си е всеки сам по сам кубовете. Традиционно на втория ден от събора ще бъде направена парадна обиколка на града и атрактивно каране на мотори на така налеченото летище в покрайнините на Кюстендил. И в двете вечери са предвидени рок-концерти и много атракции за участниците, добави Димитров. Давай!